Здравейте! Вие гледате Idol's Hour, which is always half an hour. Това е поредица, в която аз се срещам с мои приятели, артисти, интересни личности. Смятам, че си заслужава да се говори с тях. Ти си с много и очила днеска, Ивон. Това е Ивон Рей, моя близка приятелка. С нея се запознахме преди няколко години. Така, последната година общуваме все повече. А с Ивон бяхме заедно в черешката на тортата, едно реалити предаване по Нова. Всъщност приготви баницата и салатата, без които аз нямаше да мога да се справя въобще, защото толкова бях взет с презентацията и въобще с всички други неща, пълнене на банки с сериал и какво ли не дивоти още. Някой трябваше да свърши съществената работа и го направи много яка баница, която беше всъщност много добра. И те дори гостите оцениха, че баницата е много добра. Моята принос към баницата беше, че хвърлих малко фастъци вътре и тя стана още по-уникална. Но което мисля, че ще има много голям хит, много хора със сигурност ще направят вечер новите рецепти на дъвкана баница с фастъци. Ще има много голям успех. Трябва да има дъвкана баница, трябва да има лизана, ритана баница. И всякаква. Всякаква. Зависи от въображението на Чукана баница може. Чукана, най-вече чукана. Трябваше да направим чукана баница, да я следващия път идея. С чука можеше да я почукаме малко тази баница. Дори трябваше аз, защо тогава не ми хрумна чукана баница? Много по-оригинално, отколкото дъвкана. Всяко да чукаме с чука по корите. Следващото предаване, като ме поканят аз да бъда домакин и да готвя, тогава ще те поканят ти да ми направиш една чукана баница. Става ли? Чукана е баница. Да, чукана е. Еми е баница. Е баница. Еми да, е баница, защото тя Да. От Евала. От Евала. Това Евала за мен е... Това е най-хубавата дума. Аз не знам Евала, българска дума ли е? Каква е? Ами Евала, мисля, че май идва от турски. От Ева? Ева. От Адам и Ева? Да, вярно. Не съм се помислила, но вече използвам Евала. много често. Евала. И така всъщност имаме голямо приключение, нали, с това. Отнесахме много хейт. Кажи добре, какво смяташ ти за... Ти очакваше ли толкова хейт да има? Аз лично, дори живеейки в България, не предполагах, че чак такова съпротивление ще има срещу моята персона и начинът, по който съм говоря, реагирам и така нататък. По принцип аз не очаквах, разбира се. Ти не си свикнала такива неща, нали? Ти си била в реалити шоута в чужбина. Да, аз съм била в реалити шоу. Много е различно, но специално за България бях шокирана. Може и да бъда откровенна, дори след петъка предаването, което се излъчи. Не можах да заспа, но не заради шока, най-вече за хейтерите, но просто колко хора отделват България хейтерите. Време да имат часове да пишат страшни неща, абсурдни, които просто не знам откъде ми идват това желание, идейно и просто абсурд. Просто къде отделват това време, за да пишат страшни неща? Това е единствената платформа, която те разполагат, за да могат да кажат нещо публично. Това са хора, които живеят много понякога дълбока провинция, където те през деня копаят, карат багери, продават в някакви магазини неща. Мисля, вършат някаква много ежедневна
тривиална работа, те нямат достъп до нищо друго, освен до малкото си градче, малкото си село и малкото си общество. И Фейсбука е място, където те стигат до света. Те имат някаква възможност да напишат нещо, като някой някъде в София или по света, или някакви българи, може би в чужбина, дори биха го прочели. И това за тях има огромно значение. Затова те влагат толкова много страст в това да артикулират каквото имат да артикулират. И в моя случай е много удобно за тях да изразят, нали, резистенцията, която имат, и невъзможността и трудността да ме приемат такъв какъвто съм, защото в тяхното общество, което живеят, там където живеят, човек с такъв начин на мислене, с такъв начин на визуална, нали, няма как да съществува просто. Няма как да бъде прият. И затова те искат да му убиват с лопати, мотики, да му дават с краката. Бях попаднала на много шокиращи Аз съм изпитала. с колове да те забият, например, с бодли, ти си зада, не знам коя майка те е родила и така нататък. Аз просто не мога да разбера как имат, нали, тази смелост. Първо, мисля, че вярно, че живееме в такова време, всеки да бъде свободен да се изразява. Разбира се, аз съм за, но просто без да имат понятие, без да те познават, без да имат някакво смисъл, как да го обясна, някакво... Ти знаеш, ние живеем в много хомофобска страна. Да. Това, че аз открито заявявам, че съм гей, и това, че открито и, нали, изглеждам по начина, по който изглеждам, достатъчно много им дава повод те да изразят своята хомофобия и нетърпимост към гейовете. Аз съм много удобен за това. Освен това, и самото предаване изградиха образ, че аз съм негативен, защото използвах само негативните ми коментари, за да ми изградят, нали, образа, и друго хората не видяха 4 дни, освен негативни коментари. Не беше така. И но те не знаят какво е било. Те виждат това, което им сервира монтажиста, нали, режисьора на предаването. Трябваше да сменим местата и някой друг да се пържи, нали, на камината. Много банално. Всеки път едно и също. Много на ниво кантар, в смисъл на ниво депресия, на ниво сдуха и се. И това е още по-голям повод, нали, да ме хейтят, който е окей, аз нямам проблем с това. Ти можеш да изразиш някакво негодование, но начинът, по който те го изразяват. Но със сигурност да знаете, че повечето процента от тези хора, които пишат по този начин, те вкъщи имат със сигурност някой син, който е гей, или по някакъв начин, и просто със сигурност, и пак казвам, че, нали, защото аз все пак погледнах малко от някои от съобщенията и погледнах дори на някои познати, където знам, че имат син или дъщеря, които са хомосексуалисти или са... И те също се изразили. Да, и те също са се изразили против, което аз съм много смутена. Ето има и това нещо, Иво, което аз не мога да го разбера. Значи ти виждаш и пишеш неща срещу собственото ти дете, където знаеш много добре, че е така. Да, вярно. Интересно. Имам общи познати, нали, които са писали, където знаят, че сме приятели, че сме участвали в черешката и са направили коментар при тебе против твоята сексуалност, когато те имат вкъщи тяхно дете. Странно. Да. Това е ето това е, което аз искам най-много да го изтъкна, че за мен беше най-шокиращо. Просто не приемам, но всеки е свободен да се изразява. Но това път доведе много голям хубав рейтинг на предаването и благодарение на тебе си вдигнаха рейтинг. Аз това мога да го кажа. Не знам, не знам, нямам представа колко хора са го гледали. Видях, че изобилни са коментарите с няколко стотин
над последната вечеря, което погледнах назад, не е имало толкова. Вярно. И цялата седмица по принцип в пресата и в социалните мрежи се говореше само за теб. Не по случайност. И това, разбира се, им дига много голям рейтинг. Аз просто от когато гледам това предаване, въпреки че съм малко години в България, такова предаване като твоето и с твоето изкуство и най-вече не кулинарната част, а изкуството и начинът, който си ти, такова никога не е имало такова предаване и мисля, че няма да има в историята. Аз надявам те да се наблегнат малко на презентацията, защото е перформанс, защото в крайна сметка една от причините да го направя, защото аз не мога да направя нормална вечеря. Това ще е преко всичките ми вярвания и въобще не мога да вървя срещу себе си до такава степен. Аз винаги съм ненавиждал въобще да се говори за храна от такъв фетишистки размер и степен и това нещо да се отговаря, да се превръща в едночасови, двучасови предавания, в които се говори предимно за манджи, салати, подправки, чумари, меса, печки, тенджери и капаци, вместо да се говори за култура. За култура и най-вече за артистичност, за талант. Да се наблегна на нещо друго. Някъде като можеш да проявиш някакъв вид фантазия. Защото колко фантазия можеш да проявиш в една шопска салата или в приготвянето на един джулан. Кой знае колко фантазия не може. Може да има някакви варианти на някаква молекулярна кулинария, където можеш да си играеш безкрайно много с вкусове и комбинации и така нататък, но джулана си е джулан. Той трябва да стане реален. Обаче, начин, който можеш да го презентираш, въобще в каква обстановка, с каква музика, в какво, всичко, как го концептуализираш това нещо, че това е безкрайно много възможности има всеки из това. И аз, идвайки от театъра, аз няма как да не подходя по театрален начин. Те не могат от мен да изискват да го направя по нормален начин. Така че от тук може да бих обсъждал концепциите или до каква степен аз съм си развил концепциите или съм да ги защитил, отколкото че въобще имам концепции, които са извън статуквото. Но това е също и за изкуството. Може да говорим по същия начин. Съвременното изкуство в България е абсолютно нещо немислимо. То няма почва у нас. Въобще, съвременното изкуство е някакви нови гледни точки към познати неща. Защото ти не можеш да откриеш ти не можеш да откриеш абсолютно нови елементи или нови начини или нов език. Но това, което можеш да направиш като съвременен артист, е да комбинираш неща по нов начин. По нов начин и по нови виждания. Да създадеш някакви нови връзки и да накараш хората да гледат на нещо познато през определен ъгъл, който те до сега не са го виждали. И това е съвременното изкуство. И аз се опитах да приложа това в отношение в презентацията на храната и менюто ми. Да. И това не се прие. То не се прие по начин, по който няма да се приеме нито мой спектакъл, нито моя песен, по същия начин, който не се приема и това. Така че това говори въобще за цялото общество, докъде то е свободно, флексибилно, то е въобще любопитно към нещо ново или много неистово държи да си остане в познатото, това, което си знае от 200 години и хората не се чувстват повечето от тях сигурни, те се чувстват застрашени от всичко, което е по-различно. Да, няма смелост, обаче тази смелост, тя се учи смелостта. В смисъл от примери. Ще се появи един, ще се появи втори, ще се появи трети човек в медийното пространство или в някакво публично пространство и ще демонстрира някаква смелост и ще демонстрира също и дивидендите от тази смелост. Да. И тогава може би постепенно, не е дължато, може би младите ще си кажат, чакай сега. Значи нещата могат да се случват и по стария начин, но те могат да се случват и по някакъв друг начин. И това не е наказуемо, а това дори може да се окаже и печелившо. И когато според мен те видят в
публичното пространство, че може да бъде печелившо и различното, и експеримента, нали, и риска, да поемеш риск в нещо и да не вървиш по тъпкането. И ако това може да бъде печелившо, те, може би младите, ще си позволяват да бъдат по-смели, ще си позволяват да налагат различни лични, уникални гледни точки и подходи и може би има някаква промяна да се случи, но това може да стане единствено, ако в публичното пространство има такива примери. Ако няма, те ще продължават да вярват, че сигурното си е сигурно, останалото си е сигурно, оттъпканите пътеки, традициите и всички други простоти, но няма народ, който се е развил и който върви напред в цивилизационно, който не си позволява да рискува. Не за този момент. Не е смел. Но да, за съжаление не сме известни със смелостта си. И да, мисля, един Ботев не е достатъчен. И въобще един-двама не са достатъчни, за да може да, колкото и да ги обичаме, да ги празнуваме и да си възхищаваме, очевидно не се учиме достатъчно от тях и от хората, които отстояват някакви лични позиции, каквито и да са. Но пък ти си смел човек, който караш напред, никога няма да се откажеш, напротив. Мисля, че твоето изкуство ще го продължаваш много още напред. Да, ама аз нямам нужда. За мен е важна българската аудитория. За мен, аз съм отраснал тук. За мен е важно да намеря диалог с моята публика в България. Колкото е трудно. Да, и колкото е трудно и да развивам публиката си в България. Защото вярвам, че има хора, с които мога да проведа този диалог на такова ниво. И няма да се откажа толкова лесно. Аз съм свикнал и в чужбина, когато съм живял, винаги имало някаква резистенция от хора, които са традиционалисти, хора, които обичат, които знаят, че театър се прави по този начин и по друг начин не може да се прави театър, че това и онова не биха могли да бъдат част от сцената, от театъра, от културата. Така че аз това съм го играл вече. Въпросът е, че като дойда от България, тук вече на живота си смърт, тук е още тук е по 10. Тая резистенция, отхвърлянето е много по-хард и това прави диалога още по-труден, но за мен го прави също и по-интересно. За мен това е някакъв чалендж, това е предизвикателство, което ми е интересно и то ми е интересно на голяма степен, защото това е все пак място, в което аз съм отраснал. Това е място, в което аз съм създаден, роден и аз съм част от тази култура. Аз не се изживявам като нещо, което е внесено от някъде. Аз съм част от тази култура и мисля, че е правилно. И това е правилният. И това е правилният начин. Сега не е лесния, не е удобния. Но пък няма нищо лесно в живота и затова ние трябва да се борим и поне докато сме живи и здрави, както се казва, винаги ще си показваме начина, няма да се промениме. Напротив, ако нещо от нас научат и се промени, ще е много хубаво. И надяваме се. Аз винаги търся грешката в себе си. Ако някой нещо не ме е разбрал, аз винаги си казвам, може би аз не съм бил достатъчно категоричен, ясен, прецизен, внимателен. Винаги съм смятал, че когато работиш с някакви табута или искаш да предложиш нещо ново, ти не можеш просто да го хвърлиш в очите на хората. Ти трябва да ги подготвиш, ти трябва да се отнесеш с разбиране, трябва да намериш начин да им влезеш под кожата. Ако аз знаех какви ако аз бях малко по-подготвен за това какви ще бъдат реакциите, аз ще да си изиграя нещата по друг начин. Ще да съм много по-внимателен, много по-артикулиран, много по-ясен. Ще да заложа на визия, която няма... ще е трудно, те биха приели много по-лесно. Защото те ме отхвърлят и на визуално, и на концептуално, и на сексуално ниво. Те ме отхвърлят на абсолютно всички нива. Аз ще да се опитам, както правя в спектаклите си, когато работя с труден елемент, с елемент табу, аз
го обграждам с елементи, които знам, че биха ми помогнали да вляза през тази врата, която очевидно трудно се отваря. Така че аз смятам, че освен, че те са виновни, аз, бидейки в тази трудна ситуация и работейки в този труден контекст, като публиката на Черешката е много консервативна аудитория, аз трябва да подготвя много по-майсторски, много по-внимателно и хитро да работя. Но не съм го направил. Храната искаш да кажеш. Така? Не само храната, въобще цялото ми поведение. Но не, вярно, аз мисля, че твоето поведение беше много добро. Мисля, че ти беше наистина уникален. Не го казвам само, защото сме приятели. Това го казват също много хора, наистина. Нали, те хейтват, но признават, че твоето по този начин е бил оригинален. Може би хората малко бяха засегнати повечето към храната за респект, където аз четох повечето статии. Писаха, че примерно не може ни железни там синджири да бъдат в една салата, както но аз пък го виждам много оригинално. Ще може една вилица желязна да е салата, именно, една верига желязна да не може да е салата. Да, нали, повечето коментари бяха нямат респект към храната, което мисля, че ако трябва да говорим честно и откровенно за респект към храната, първо да погледнат колко храна изхвърлят от ресторантите, където нямат респект, колко има гладни и така нататък, да не почваме на тази тема, защото мисля, че просто няма да има край. Ако трябва да говорим честно и откровенно, тук нямаше нищо не респект към храната, напротив, беше много оригинално. Просто хората не искат да приемат различното, което, защото, казвам пак, повтарям, комплексари, свикнали са си на едно и също и така. Тъжни хора. Аз... Самотни тъжни хора. Като и ние понякога сме самотни тъжни, но не си го изкараме върху другите. Добре, ти кога ще напишеш тази книга, дето я пишеш вече толкова време? Пише може би от 4 години. Как ще се казва? Имаш ли заглавие? Разбира се. Какво? Шапо. Шапо? Да. Много хубаво име. Да, шапо. Шапо на френски означава свалям ти шапка. Фактически аз мисля, че си свалям шапка от моя живот, където съм преживяла както хубави, лоши и всякакви неща в живота. И винаги съм се измъквала или съм имала щастието да бъда на много хубави места в живота, да преживявам много неща и благодарение на моя характер, който е много позитивен, положителен и така мога да се... Аз мога да потвърдя. Благодаря. Не съм я видяла, Иван никога е тъжна, депресирана, нещо да мрънка, да се оплаква. Никога няма да се оплача. Аз съм човек, който не обича да натоварвам другите хора, защото знам, че всеки от нас има някакви проблеми в живота. Ние сме тук, за да се подкрепваме и мисля, че това е най-хубавият начин с една усмивка, което искам да подчертая, че като дойдох за първи път в България от много години, от малка, ми направи това впечатление, че в България хората много малко се усмихват, а пък нищо не им липсват, са много добри. Имат лоши зъби повечето. Може би заради това. И си спомням много добре, защото аз винаги съм усмихната, винаги така и виждаха ме малко странно по това поведение. Все още те виждат. Все още те виждат странно, да.
Просто казват как е възможно ти винаги да си усмихната, да не ти пука и да си се позитивна. Така. Правиш си го за себе си. Правя си го за себе си. Това е най-хубавият начин да ежедневното да ти минава по-леко. Аз съм забелязала, че в България обичат много да се оплакват постоянно, драми, просто живеят от това. Ние обичаме драмите. Да, българския народ обича драмите, особено Балкан. И аз драма Queen, питаме нещо, се ще ти кажа, че нещо не ми е наред, се съм депресиран, се съм тъжен. Не е вярно. Се съм да разбрам. Не е вярно. Просто при теб винаги го повтарям едно и също, което казахме и преди малко. Просто хората не искат да приемат нещо, което не искат различното. Просто и казвам, пак повтарям, писали хора, където имат деца, геове, и отиват и пишат, че си долен, не знам си така и така, да умреш. Такива не трябва да има. Когато неговия син е така, просто аз съм изумена. Но това вече е друга тема. Да се върнем на моята си тема. Книгата пиша, да, разбира се, аз я пиша на моменти. Имах и моменти в живота, може би, както казвам, нали, не съм перфектният човек, и аз имам някакви драми в живота, и аз съм била много тъжна. Разбира се, това, че не го показвам, това не означава, че нямам чувства, не съм от камък, разбира се, но ги преживявам лично в себе си по някакъв начин, нали, да не натоварвам около мене приятели и познати, които са в моя кръг. И така, че по-малко пиша епизоди от моя живот, който мисля, че един... Ще има ли за мен поне половин страница? Мисля, че просто разбира се, ти ще си част от защото... как се... Да, разбира се, защото аз винаги имам много познати, но много и приятели, които са много така различни и оригинални, което е хубаво, защото ако бяхме всички еднакви, нямаше света да бъде различен. Това е хубавото да си различен и затова повтарям на хейтерите. Това да си различен е много хубаво. Всеки трябва да бъде различен, за да може да има цветове и хубаво в живота, да бъде различен. Защото ако бяхме всички еднакви, животът нямаше да е прекрасен. Затова вие хейтвате, на нас рейтинга се вдига, ние ще сме добре, а вие оставате едни жалки, тъжни хейтери, които просто... Ще дадем ли днес Шкембечо роман? Разбира се, аз тъкмо това исках да ти кажа, дали после да отидем да хапнем. Ние дамата с Ивана сме води време на Шкембечо ромата. И на кюфтета. Но най-вече на Шкембечо. Шкембечо ромата. Дори на ръба бяхме да направим Шкембечо рома. Викам, айде по-лесно. Кога ще го Кога ще направим клипа на Шкембечо рома? Да, вярно, ти трябва да играеш да се Да, ще съм на главната героиня на клипа на Шкембечо рома. Айде да го направим. Сега като се върна от... Ню Йорк. Като се върна, може би от Ню Йорк, някаква дошла с просто... Преди Австрия. Може би ще се опитаме преди Австрия. Той ни трябва един ден всъщност. Да. Аз мога да го организирам и онлайн, така че да се знае кога съм тук и всички да си знаят, че да си тук в София, оператори, участници, танцорки. Да, ще бъде много интересно. Да, и ще направим клип на Шкембечо рома. Ние вече имаме една идея, но не можем, нали, да го кажем за сега, докато не стане. Нали? Ще има много честен. Много честен. Ще има танцорки с дълги плитки от Нали честен. казахме, че няма да разказвам. Нищо да си представят все пак нещо. Да. Добре. Така. Ще има много танцорки. Имаме творчески план на общи. Имаме. Аз ще бъда няколко реда ще има за мен в книгата Шапо, Разбира се. който се надяваме
Скоро да излезе, Ами аз 2 тази години. книга, аз мисля да излезе в някъде на повод. Трябва да има някакъв повод. Просто да бъде във времето. Аз мисля, че на всяко нещо с времето си трябва да дойде. Нещо свързано с 50 или не? С цифрата 50 или... Ще издаваме ли? Да, може да. Може и с цифрата, защото все пак това е половин век от живота ми. Да. Так ще е първата книга. Една книга за половина век. Половина и после вече ще е за втората. Тя половина за втората, Да. почваме да пишем. Да, то ще няма да е лошо и да излезне по време, когато и вече може и пък и да си направим едно реалити шоу за Netflix с теб. Абе всички трябва да си направят реалити шоу. Въобще Да. всички луди хора трябва да ги дават в Разбира телевизията. Или някъде да ги дават, за да може нали, да повредиме тотално подрастващото поколение, защото нали, това е големия страх на всички консерватори, че нали, аз като се появявам или луди като нас, като са по телевизията или се появяват телевизия, ние повреждаме и обричаме на провал младите и децата. Да. А пък аз мисля, че е точно обратното. Те трябва да... Съвсем правилно. Те трябва да гледат, да се учат И да се учат от нас. различните и от смелите. И от смелите артисти. Моля, значи не искам кафе, значи не искам гюзлене, значи не искам хава, значи не искам баклава, значи не искам кюфте, значи не искам гьоведжи, но сега дай ми тишкен бе чорба.